Дай бацетка. Край остава за вас. Ново начало. Край остава за вас, бате. Така ли? Край остава за вас винаги. Сега, като строите новия театър, какво ви е усещането? Ново начало. Ново начало. Съграждаш, не рушиш. Ново начало. Защото всеки край е предпоставка за ново начало. Дай. За да върви кръговрата. Когато ни питат, кои сте, какви сте, отвръщаме просто, че ние сме артисти. Какво е артиста? Какво е артиста? Едничко лице с лицата на 300. Той може да бъде герой и подлец, и жалък страхливец, и дързък мъдрец. Макар и самотен, с душа наранена, той пак се усмихва от светлата сцена. И никой не знае, и нищо не знае, с колко усилия артиста играе, с колко умора и болка и труд, за да бъде обичан, щастлив и прочут. Когато ни питат, кои сте, какви сте, отвръщаме просто, че ние сме артисти. Така се прави фактура. Така ли? Да. Абе, случих аз на приятели. Нали? Случих на приятели, викам. Мисля, че и на театър. Да. Какво му е сега? Какво са такова? Ма супер е, бе, Вело. Кое? Ицо си прави на етап с нас. Да. Ти не усещаш? Добре си етап, след това... Да. Оди се разбирай с него. Ти вече оглушаваш. Оглушавам, защото си го говориш под сортинг. Като режисьор. Като режисьор. Гледай как аз имам изнесен глас. Виждаш ли? Изнесен глас Метен Загорски. Реши какъв край. Нали ви зададах въпроса на всички? Какво? Какво за вас е краят? Край остава за вас. Край. Краят е ново начало, Краят бе. е ново начало. Ново начало. Штамп. Аз съм си го казал, даже в Достоевски съм си го казал. Още като се родим, ние живеем и свят, още като се родим, знаем, че щом едно нещо има начало, то има и край. Щом има раждане, А щом има край, трябва да има и ново начало. Философски работа. когато се родим, ние не сме нищо друго, освен един процес. Едно хилаво хленчещо процесче с някакви си инстинкти и с по две тупки. И с по една тупка от двата края. И със всеки свой измерен и подарен от Бога дан, ние бавно се влачим към изхода на този живот, докато пред нас остане И този етап свърши. вратата. Давай сега следващия. Ох, отивам пак да чая. Тия прожектори. Ох. А те, Емо! Кое? Тия прожектори тук двата, гледай. Нали ще ги взимат? Те ще ги взимат, ама къде трябва да се изнесат? Никъде там да се стоят, те си ги изнасят. Ма те ще имат и стойка, ако я видят такова. А? Те ще имат и стойка. Тогава я сложете там в коридора, на площадката. За това ми е, защото С осветлителите. Малка почивка. Time out, please. Дойдох на този свят да видя слънцето. В ръка да взема плода на радостта, наливал сладост много векове. Написана е моята съдба поема
по-свободни, бели стихове. И с теб епохо ние не се римуваме, но ритъмът е един и същ в нас. И не от вчера ни воюваме. И не от вчера в зной и мраз сивей на моя гръб работната рубашка попивала пота солена на усилни дни. Не знам, ще доживее ли до старини? Не знам дали в ръка стояшка ще търся порти и пътека, дори да си отида рано. Нека. На мен ми стига само, че на време се родих. Това столетие е мой длъжник. За него с кръв и пот платих. Платил съм всеки негов миг. Стига толкова. Ама от малко към стената няма да бъцкаш, защото се вижда е. Бъцкам. Ама нагоре не си бъцкам. Нагоре не. Защо? Защото трябва малко да дръпне и тогава. Ама още веднъж ли ще го минаваш? Не бе, трябва да дръпне и лака, за да може като прави това нещо, да дърпа. Разбираш ли? Той сега не може да дърпне. Шегрен, който искаш да ти направи. Шегренчина. Ама значи още веднъж ще го минаваш. Да бе, да. Абе, художници, вълшебници. Какво викаш, бате? Художници, вълшебници. Ама става по-хубаво. Как? Момчета, кое е по-лесно? Актюрлъка или зидарията? Актюрлък. Емка, ти? Ти? Ма той и двете са свързани. С какво? С това, което правим, изграждаш. Защото един артист може всичко, докато много хора не могат всичко. Актьора... В момента питаш, въпросът ти е зададен така много на въобще. На ангро. Да, точно на ангро, точно за дума на ангро. Виж, в момента си предпочитам актюрлъка, защото не си чувствам ръцете от това търкане на ръждата. Така, и плюс това актюрлъка си има аплодисменти, а тук няма... Каза истината. Тук си говориш като... Сам. Ама то, като дойдат майсторите, с тях ще го правим това. Няма майсторите, ние си го правим. Ние ли ще ги монтираме? Не бе, те си го монтират, но ние само правим къде е реда и как е реда. Посоката, вярната посока. Да не е кривондел, както миналия път. Почнали отзад, след това почнали отпред и където се съберат. Да. Може и да не се съберат. Те става, втората част беше крива. Осовата линия нямаше никъде. От тук нататъка ние обещаваме, че на 15 септември ние отново ще отвориме този театър. Независимо какво е името. Името, предполагам, че ще бъде театър открита сцена.